Salut, je suis Anton Eisenhoff, by Sophie, de Capital, Bulgarie. Now I speak Bulgarian. Hello, my name is Anton Eisenhoff. Hello, I'm Anton Eisenhoff, by Sofia, the capital of Bulgaria, the part of European Union. Now I speak by Bulgarian. Здравейте, казвам се Антон Найденов. Относно RT България 24/7 News, това са Road Technology България, 1000 на 1000, комси, комса, равно, 1000 мили, 1000 радиа, като са взаимно свързани с Европейския съюз, нова мини група от медии и радиа, които са свързани с и с Великобритания, и с Англия, без тях няма как. Not only how to explain by English. It's not important the England or Great Britain, the capital is London. I don't care is the in the past time is the part of European Union. I don't care the politician because аз съм свикнал Англия да бъде част от Европейския съюз, но това си тяхна политика и не съм месил във вътрешната и външна политика на нито една държава, независимо дали част от Европейския съюз или не. Относно позволението на хора, които са част в Шушумига с цел в песни, които са от 90-те години, това е нормално. Аз познавам много хора, които са по-големи от мен и са чисти от качалки, но се държат нормално, интелигентни, възпитани в различна социално-финансова портфелна част от родния ми град Добрич, бившия под Толбухин. По този начин да го коментирам. Аз поне съм свидетел, но това са хора, които са от моето поколение, от 70-те, 80-те години и 90-те години. За жалост, мислех и имам чувство, днескашното поколение им се живее повече от 75 години или повече от 50% щастие да бъде щастлива, просто си похабяват 50% от живота си, плюс щастието относно 75. А ако се мислите за дете, нека ви си мислете за деца на всяка възраст, но аз към живея 100 години живот и здраве, а не да продължавате по този начин. Това, което мога да коментирам, много се извинявам, какво ви желанието, но за 6 години може да лъжите, да ви кажа защо. От предучилището не мога да ми кажете нищо. Да не говорим за детската градина. Нали, ако се сравнявате за хора с възрастов мозък, с първо възрастово разсъждение, с семейства, без семейства, с предстоящото желание да правите семейства, защото си имате партньор, относно, че си търсите партньор или сами сама, със сигурност имате мозъчно съсловие от 20%, 20 лева от детската градина, предучилищната, плюс помпата за колелото, велосипеда и най-вече имате със сигурност шофьорска книжка, поне или амбиция да имате шофьорска книжка, един от двамата, по този начин, относно помпата за автомобила, за гумата. Казвам го по този начин, защото като сте били малки, сте имали дюшеци с малка помпа, това е средния спомен от мене към вас. Поради какви причини го казвам това нещо? Причините са следните. До изпълнителния пояс за червения кръст, за спасителите се знаят какво искам да кажа. Боя не е по този начин, защото и във всички кораби, ние сме известни с корабостроителството в България, все още произвеждаме всякакъв тип кораби по поръчка. И в производство, и транспорт също. Независимо дали черноморски и така нататък, така нататък. Но има хора, които явно не са във възприемни сериозно, защото когато съм обделил, че съм станал бивш за някакъв приятелски кръг относно по-тон знаменател, нищо не се е променило от 2001 година. Последната причина явно сте има познали като характер и от след това. Ако не сте му опознали по принцип, трябва да преустановите вашите действия. Защото ако бях президент или премьер или шеф на МВР, министър-председател на МВР и на правосъдие, ще вкарам със сигурност от 1 до 5 месеца в лудницата, до 3 месеца до 5 месеца, от 2 месеца до 5 месеца, 3 месеца до 5 месеца,
Това е съвсем сложно, това няма етап, 4 месеца до 5 месеца за лечение, задължително. Ако не, там бонус за също затвор. Относно как ще коментирам някои хора, които много решават по този начин да станат известни, в някаква тип некриминална част, със сигурност, много ми харесва Мерцедеса, който е полицейски, обаче не е полицейски, за разлика от това, което съм дял в Белград в Сърбия, по пътя 2017 година, със сигурност бяха охрана или полиция от Белград, Сърбия, от останалите области, градове в Сърбия, това, което съм дял, за жалост, няма как да се случи това нещо, поради такива причини ми. Има разлика, аз поне правя някаква минимална разлика от общата култура. Най-малкото с цел живото спасяващо ми мислене, че живота ми е по-ценен. Тъй като малко трудно мога да разбера това, което искам, но от контекста на изречението на текста на начина, по който да ви говоря в момента, ме разбират. Hope to understand me correct. Отделно мога да допълня, че вие не аз печелите една стотинка от мене, защото правя така да се научите да работите. Но относно автомобилното ми желание да произвеждам, да вляза в автобилд относно производство на МПС-та и не МПС-та, не паровозни средства. Да, ще ви дам отговора. Двуцилиндров двигател, 430 коня, два пъти. 4 цилиндра, 4 цилиндра, ляв, десен. По този начин различни заедно. С два турбокомпресора, но естествено много харесвам. Това е Bolero Cabi. Така. Това е RT. RT BS. RT BS означава Road Technology. Прощайте. RTBS означава Roti Technology B Sport. Това е първият вариант. Относно 540 на 1080, това е пак 24 цилиндрови двигатели с два електромотора по този начин, което е свързано с екото, но те се зареждат автоматично от мощността. Относно нюнометрите, това са една четвърт към една втора мощността относно първия вариант. Втория вариант е RTBTS по този начин Road Technology B-Turbo Sport. По този начин Bolero е какъв е модела? A5. Защо не? По този начин съм го кръстил с Саши Бъде винаги. Серията ми А. Номерацията е 3-5 до там. И 7 много редки случаи. Това е. Но това почти е изключено, защото аз преди една или две години бях го обяснил това нещо. По този начин, относно компютърните игри, ще ви дам отговор. Това, което го виждам, много се радвам. I am so happy. My colleague Project IT Games, it's I like so much because you understand they are understand all the world in the I'm so sorry by in New York USA or only USA, you know the different area. I don't make a music and movie and theater and make sketch funny from news to be happy when you watch the very good candidate by jail. That's all. Or hospital to crazy. That's all. Do you know why? Because when you make something wrong, you don't watch the TV when you learn by TV or you in the brain, in the telephone, old telephone by cable. Do you know? You know the answer. This is for me, yes. When I make us how to explain make or doing or do or broke the rules, I go in the jail before judge, after judge, no church, judge. Okay, you understand me. Do you know why? Because image, that's all. Education. It's not important to middle education.
Beginning Education, това е до 8 клас, нали, по този начин. И Professional Education, това е висше образование, Bachelor and Master Degree, the степен. Това, което мога да го обясня. Няма значение какво искам да кажа, това е за всичко, от всичките. This is the all 32 years by watch, by TV. Годините, които го споменавам по принцип, са годините, които затвърдявам всяко нещо, което съм казал, но това не означава, че мога прекъсвам. Това е продължението. Нали? По този начин да затвърдя, че не си го измислям, че имам някаква хронология в развитието. 32 години. Относно разширението на групата в един човек, това съм аз, защото не съм човек, I'm not human, but human from the good, not for bad. Бих казал следното нещо, накрая ще пострадате, когато му пита when you ask somebody in Sofia, Варна, I say it's no problem, I say something that true, what I think is for some people. Или това, което искам да кажа, ми аз искам да живея примерно 115, 125, 135 години, по този начин живота е здраве, 141, 146. Относно, че се състезавам по-алчно с японците, да, това е вярно, аз съм много алчен да живея и да бъда щастлив. I'm so want to be happy in all life, that's all. But when you make fix the problem, your problem, not my problem, you understand correctly, by the problem by the my brain, the noisy matter, and the pump by your ring by your car, blow up, it's no more, it's not my problem, and the mask, and when you talk. Това, което исках да кажа, това е здравословно състояние спрямо въздуха, който излиза отзад, спрямо четирабуквието и спрямо устата ви с слюнковия материал, да не говорим отзад за какво става дума. Това е едно хумористично мислене и естествено, няма кажа пак, това е игра, която ще правя, просто искам да направя комплимент, че от автомобилите не е лесно, аз нарочно не рисувам нищо, по какви причини. И защото каквото и да измислите, аз съм се гарантирал проектите, това е. Ако случайно изглежда нещо еднакво, не се притесняйте. Относно Blizzard, относно състезаем по-акъл. Това е. Но относно идентичност, не се притесняйте. Аз ако трябва, такова нещо ще измисля, че няма как да се промени нещо различно. Но естествено в автомобилопроизводство няма как да сменяте всички автомобили, защото хората, намалете малко капацитета по този начин, но аз знам през цялото време, че искате да се, знам, че ще е доста много производители. Знам, че продавате вашите модели, които пък изобщо бих си купил. Дори от това да зависи. Аз ще я карам като служебен автомобил, но със сигурност решетките не мога да ги търпя. Спрямо вашето приятелство с американците. Това е. Но относно руснаците, за ушите, много българи възрастни имат подобни уши. Да коментирам по този начин, моите уши все още са действени, пухести и са млад. Това е. Винаги трябва да съм над 85-95, това е. 85-95 плюс още 5 годинки, за всеки случай 90-100. Но да не стане по този начин да ме държите според технологията жив и после като изключите off и да умре. Нали, по този начин, защото предпочитам да живея в една старинна, средновековна, българска архитектурна част спрямо българското знание и това, което бих коментирал. Но въпросът ми е защо сте такива досадници, българите не сложите едно българско знаме. Това е. Това, което мога да коментирам и по този начин. Но иначе много харесвам музикантите, които имат много близки контакти с медиите. Това, което бе коментирал, чува се как да ги премахна, но явно тяхните приятелства с акционерна връзка директно, но дано и това да не се случи. Малко по-късно ще го обяснявам по различен начин, че нямам нищо още с музикално-филмовата индустрия. И когато съм се обяснявал по някакъв начин, то е защото вие от пътната безопасност трябва, това е, вие от пътната безопасност в България, извън България, трябва да кажете, че не е вярно. По какъв начин? Много обичам. I like the woman by France, by green armament,
accessoire by when you want to say how to change your country. That's all. Всичко добро. Това, което искам да коментирам, но ако ви си мислите, ще почнем да рисувам картинки, кой как да изглеждам, не. Това какво съм си помислил, да, по едно време се сетих, май направя грешка, че трябваше да си направя някакви картинки, кой как ще изглежда по принцип, но моят принцип е следния. Не се преснявайте, след като 20 години нищо не се е променило във вашия мозък, пък и тогава можехте да го направите. Справно това, което съм производител, аз не съм по-малък. Производители. Коя година исках да построявам автомобили? Вируса тръгна от Северна България, което означава, преснете да обиждате Северна България, да вратите интриги с Южна България, ще сме една държава спрямо Стара планина, българска държава страна, стандарт, Стара планина. Това, което искам да коментирам относно вашето нахалство, професионално, само по начина, по който ми говорите, разбирам, че сте невъзпитани и не уважавате човек. Това, което искам да коментирам, винаги се съобразявайте с здравословното състояние на човека по принцип, но не думата луд, защото сте елементарни. Това е.